Здравейте, Самарс, това е български чемпион спотлайт на Шивана, The Half Dragon. Тя е Male AD Jungle Fighter. И първо да започнем с разглеждането на магиите. И така, пасивката е... Пасив атака е Fury Dragonborn, която подобрява другите магии с или с кулдаун, или с фюри, или с бонус демидж. Например, е така, дава бонус демидж. Първата магия на Шивана е Twin Bite, която дилва даден демидж, психикал демидж. Втората магия на Шивана е Burnout. Тя бие даден демидж за секунда и дава 50% става 50% по-бърза. Петата магия на Шивана е Flame Braid. Тя прави щети на противниковия играч, като с Fireball и дава един нещо като сплаш и намалява, това и намалява армора за няколко секунди. Утът на Шивана е Dragon Descent. Тя се превръща в драгон и ги блъска. Така и подобрява магиите. Twin Bite си е същата. Burnout прави следа, а третата и... момент. Само да изпраща същата като Flame Braid, само че е повече, по-широка и повече демидж пие. Сега ще покажа кой левел, кои магии да взимате и какви магии да... какви айтеми да изимате за Dominion мапа. Като за първи левел започвате с Burnout, втори Twin Bite, трети пак Burnout, четвърти Flame Braid, пети Burnout и като на 6, 11, 16 левел си дигате, когато може да си дигате Ultimate, на 7 и 9 Burnout, а на 8 Twin Bite, на 10 пак Twin Bite, след това на 14 и 15, извинете, на 11 нали взимате Ultimate, на 12 и 13 Twin Bite, на 14 и 15 Flame Braid, на 16 Ultimate и на 17 и 18 Flame Braid пак. И ще си видим пак след малко за айтемите. Ето, значи аз ще започвам с Prospector's Blade, след това взимам Boots of Speed и две Health of Potions. След това изимам Fetch и Mercury Trades. След това изимам Chains Vest за Armor и Recurve Bow за Attack Speed, Wild Scent. И от Chain Vest правим Sunfire Cape. След това взимаме Zeal и след това като съберете повече пари, вече имате Zeal и Fetch и взимате Trinity Force. И след това си, за последен айтъм, си купувате Sun Queen Blade. Това е билдът. След малко ще ви покажем как да играете на Dominion. Много важно нещо тук в Dominion е да взимате тези бъфове. И за да взимате по-бързо
тези, как да ги кажем, кули, взимате мувмента и също си пускате втора магия, защото ви дават 50% повече мувмент. Сега да ви покажа как може да килвате. Значи като си пуснете първа и сул, там много бързо взехме. Значи пускате ут, втора магия, трета и първа. Това е. Така става. Значи с Ultimate Dragon Descent. След това пускате Burnout, Flame Blade и Twin Bite. Като повече, то става Twin Bite по-малко cooldown и го биете повече пъти. А с Burnout обикаля така около тях, за да може с Ultimate да ги обкаждате, защото бие повече демидж и остава следа. Сега ще идем в Dominion в Summoner Rift и ще покажем как се играе там. Здравейте, сега сме на Summoner Rift и Шивана тук по-добре си играе на Off Tank, Soul Top. Мисля, Off Tank като Soul Top Off Tank и или Jungle малко по-късно ще ви покажа как се играе. На лейна ми тук сега соло е Олаф. Ето и сега ме ганква. И ще използвам втора за повече мувмент и да избягам. Ако играете соло е важно да фармите добре и да слагате, ако противниковият отбор има джунгъл, хубаво е да слагате лардове ето в тази зона тук. И да ласт хитвате. Нещо не си получи сега. Опа. Ласт хитвате просто. Той ме води сега по левел и е малко по-трудно. Ще играя повече дефенсив, защото е доста опасно. Съм на малко кръв. В случая както е лъв, трябва да играте повече дефенс, защото лъв е опасен. Хубаво е, например, ето като него, ако той скача така на кула, да джулквате, смисъл да се пазите от него кулата да го бие и... Сега не правя хубав фарм, защото той постоянно е отпред и ми бие голям демидж. Виждате. Се получи много добре. Вижте колко бързо сваля, но той има голям лайфстил и е трудно. Сега тук ще проиграя малко време, за да може да видите горе-долу как се играе. Не съм чак толкова добър, но все пак. Виж сега как се взима.
И ще се върнем след малко, когато да ви покажа айтемите, какви айтеми. И да. Като първи айтем започвам с Doran Shield. Това е Zolf Tank, Soul Talk, както преди малко играхме. След това Boots of Speed. След това взимате Regal Lantern. След това от Boots of Speed правите Mercury Streets. След това взимате Fetch. След Fetch взимате Frozen Mallet. След това събирате за Атма, но аз нямам парите, само ще ви покажа. Взимате Атма, защото знаете, че от Атмата колкото повече кръв имате и дава там демидж. След това взимате... Само да го намеря. Да, взимате Шин. След Шин взимате Уилцент и от Шина... Опа, извинете. От Шин правите Тринити Форс. И ще се видим след малко за джунгъла. Ето сега ще ви покажа с джунгъл. Взимате на първи левел Бърнаут, обувка и 3 Potions за кръв. Значи, сега не мога да ви покажа как цялото става, само до 6 левел. А и не толкова точно, защото в принцип започвам с червения бъв. Вие трябва да започвате с червения бъв, аз тук няма кой да го пулне, няма кой ми хилпне с началото, няма мога да го взема. И ще започна с духчетата. Значи вие първо взимате червения бъв, духчетата, големите, вълците, аз така предпочитам, защото бъфовете... В смисъл, само червения бъв ми трябва, червения ми трябва. Синия може да го ставите на някой ада... Апа, извинете. На Ability Power Kiroi, който му трябва маната. И дайте духчетата. Взимате най-важното смайт. Взимате за втора магия Flash, Ghost или Exhaust. Аз предпочитам Flash или Exhaust. За духчетата не си използвам смайта, само тук. Май фейлнах малко. На втори левел взимате Twin Bite. Не така беше, да. Ще ви покажа само... Даже до 6 левел може да не ви покажа. То е... На първи левел взимате Burnout, Twin Bite на втори и Flame Breath на... Burnout на първи, Twin Bite на втори. Пак Burnout дигате на трети и на четвърти вече това, Flame Breath. Тогава може и да умра. Не, няма да умра. Не, всъщност може да умра. Ще забравя да си пусна пошена. Ами, до сега трябваше имам към 3-4 левел, защото не съм взел червения бъв. И на 3-4 някъде там може да ганкнете бот, топ или мид. Аз предпочитам най-много мид. Но това е ваш избор. За айтемите сега ще ви покажа. Ами, най-важните тук. Оставате обувката и взимате... Само да го намеря... Да, Regal Water. След това взимате... Mercury Streets.
Реоцент. И тази по-важните за джунгъл. Може... По-там... Зависи къде искате да ганквате топ борд, да гледате какъв тип са героите и какво са слаби. И това взимате. И това е Champion Spotlight на Шивана, да. Half Dragon. Дайте плюс за още. И довиждане.